Значи ще кажем някои важни неща за 19 август, за новата божествена година. Учителя казва, къде се ражда истината? Само при любовта. Така става въпрос за тайна много дълбока неизменност. При всички условия, каквато и да е съдбата ти винаги вкарваш Бог в отношения, в мисли, в чувства, постъпки, в формули. То е една така, в известен смисъл е и тайна, но така само при любовта. Невъзможно е истината да работи там, където не е любовта. Истината не е нещо абстрактно. Тя се явява във всяка любяща душа. Истината е най-чистия образ на любовта. Учителя простичко казва: никакви лоши постъпки. Много лесно казано, много тънко, и това може да се изпълни. Колкото и да се предизвикам, както и да изглежда, това може да се изпълни с тренировки. Учителя казва, истинското учение на Христос и моето учение никога не се изнасят на показ. Има по-дълго тънкостите, най-дълбоките тънкости. И казва, външната Библия е ценна, но не е меродавна. Вътрешната Библия е меродавна. Ще обясня. Вътрешната Библия, това е чистия говор на любовта, мъдростта и истината. Тук задължително, за да говориш за Библията, трябва да се постигне от чисто сърце. Това е такава страшна наука, че в християнство на 1 милион, ако има 10 човека, е огромен успех. Огромен. И то даже не напълно да са постигнали, защото в чисто сърце има сърцевина, искра, смирение, дълбини. Не да се правиш на смирение, като си излекол някой и мисли, че си изпълнил Божията воля. А може и да не се изпълнил. Такива тънкости има всичкото. Значи вътрешната Библия, това е чистия говор на любовта, мъдростта и истината. А документите, според учителя, които са свързани с Библията, са само едно бледо отражение на това, което е било. И учителя казва, източникът за посветените не е Библията, а акашевите записи. Ще обясня. Акаша е невидима книга. Тя е свързана с неизразимостта в нещата. Финното, което харесваме в цветето, в душата, това е акаша. Тънкият свят. Трябва да станал много тънък, за да влезеш в Библията. И да познаваш Христос пряко, по правилния начин, а не по въображаемия и да го хвалиш, което е. В акаша, например, еленът, например, е записан като същество с слънце в сърцето. Кратко казано, така говори акаша. Но да не се отклонявам. Акаша е изключително божествена тънкост на финната енергия и тук може да влезе само с сърцевина, с древна любов. Само тази любов може да чете древното слово на безмълвното знание, наречено пред толтеките. Това означава, че потайният чист разум е скрит в най-дълбоката част на акаша. Акаша влиза през Сахасрара чакра, в чистото сърце, но има скрита там сърцевина. Тя е още по-дълбока. Свързана е с искрата. Искрата знае изначалните неща. И с Библия, и без Библия. Даже Библията ни трябва, но тя прави компромиси. Истината е висша божествена любов в човека и тази истинска любов е също акаша. Говорим за истинската любов без примеси. Въздуха е наситен с информация, но акаша е наситена с дух и мъдрост, гносис и мистика. Пронизването и проникването в акаша изисква чист дух и дълбока осъзнатост, защото само чистия дух може да привлича истината, чрез нищото. Това е неговото сродство с акаша. В чистия дух има вродена древна възприемчивост за древната мъдрост в акаша. В Библията е казано, че на чистия дух е позволено да прониква във всички тайни на Бога и да ги проучва. Акаша, това е нашия древен дом, изначалната ни родина. Акаша си има много строги пазители. Нищо човешко не може да препари в акаша. Има и по-дълбока мъдрост в акаша. Тя се намира в сърцевината на Абсолюта.
Тук е мястото вече на върховната истина. Проникването в Акаша изисква чист дух и много дълбока осъзнатост, която превъзхожда и чистото сърце, и чистото осъзнаване. За осъзнатостта ще кажа нещо. Осъзнатостта е част от Бога, част от Учителя. Това е живот в изначалното състояние. Тук никога няма настроение. Настроението са падението. Тук е състоянието. Освен това има и прасъстояние. Значи, това е живот в изначалното състояние. Осъзнатостта е извън времето и затова тя е по-дълбока от разбирането. Но трябва да си осъзнал дълбоко своята несътвореност, че си дух в тяло. Трябва да го знаеш, то си е така. Осъзнаването е по-дълбоко от медитацията, защото тя е твоята изначална истинност. А медитацията е само път. Осъзнаването е над всички религии. Осъзнатостта е изначалният свят, това е древното съзнание, което Библията го нарича дух и истина. Това е нещо преди света и преди Вселената. То е мистична реалност. В това осъзнаване само може да влезе Царството Божие или чистата обетована земя. Тайната на живота е висша осъзнатост и тук, човек, който е дошъл тук, никога няма грях. Каквото и да прави, грях няма, защото действа много висш свят. Тук има дълбини и цялост, които са над чистотата и над греха. Тук е изначалността. Най-висшето благо или най-висшата благотворителност е да станеш нищото. Това е номер едно в света благотворителност, която погребва всички други видови. Казано с езика на Учителя да станеш любов, мъдрост и истина. Тук вече и заблужденията. Думата заблуждение означава смъртност иначе. Другото тълкуване на думата, такива хора търсят света. Нали? Истинското разбиране е тук. Тук ум няма в осъзнание. Ума е отстранен. Истинското разбиране е извън ума. Това е така.